И здравейте, аз съм Николай Йоко БГ. Ето ми го скинам. Само се изряза за малко. Това е на... Сам... самостоятелна игра. Това от 6 ти трябва. Здравей, ти си на Нико Джампа. Влез през вратата и се видиш какво има. Играе на писмо. Добре. По-добре на нормално. То пак се има. Не. Мирно. Искам на лесно да видя. Добре, на лесно. Ще бъдем на лесно, защото аз не знам много записвал къде. Да, прочетам, тук трябва да вземем броната и китери. Аз почнах да снимам този клип, нещо го спрах. Не знам защо. Сега, можеш да използваш име след 0, когато искаш. Първо ниво jump, чекпоинт, jump, така, добре дошъл. Опишем пункт. Добре, се хакнем една ябълка, аз съм изпил по-шен. А? Как ще се казва сервера? Това не е сервер. Как ще се казва? Нов свят jump. И вижте хора как падна. Видяхте ли? Ако ви дам тима, той е на оцеляване, самостоятелна игра. О, може, имаме много, има 3 нива. Трето си е най-трудно, защото е трето. Стига бе, не мога да мина собствения си джъмп. Много ми лаги. А? Как е заглавието? Да. Хора ще само са си читим един меч. Какво? Кой? Как се пуснах на български? Абе, крипър е крипър. Къде има пак крипър? Абе, ти го видява зеленото. Къде имаш и зелен пак да подгони крипъра? Крипърте подгони. Какво? Хора, какво ми се бъгна? Да, нещо ми се бъгна. И грее, сега мога да го използвам, нали? Пък бях с гаме молдето. Все едно не съм читнал. Все едно хора не съм читнал. Това го забравете. И ти беше, бе. Ти е слайм. Най-гадното животно. Добре, сега не трябва да падам. Защото ме бъсват тези слайми. Бати гадници се. Къде е то в крипър, бе? Ай, ти беше и той зеленото човече. Не! Ще ги спукам тея, бе! Какво е той? Хора, съжалявам, но няма да играя на писмо. Аз ще умра от тея. Да, още ги има. Съжалявам, няма да спазя, че те съм написала. То бате! И как да бягам? Хора, когато използвам, когато стигна надалече, фарен, и са отия е там. Чигон съм. Искам да си мина джампа. Аз едно купче не мога да мина, бе. Ще крещя. Ако ти беше но той и не беше самостоятелна игра, щеше
да се тъпа, ма не може. Не! Ей, що не съм на 8 да кажа там нещо? И най-после! Най-после го мина! И... Чай сядаме. Чупим. Баре, бе! Даниеле, колко говориш пък ти, бе? О, и аз се пускам каме модето. Писна ми. Даниеле, снимаме човек. Хора, го гледайте. Що той? Аре, писна ми, бе. Чекпоинта си не мога да спусна. Не, мразя лед. Що сложих лето, бе? Мразя лед. Ма нарочно го сложих. Да видим дали ще го мина. Уй! Ще го направя много хитро, е. Това значи, че спира. Добре. Добре, защо се отворим пръстите? Това е второ ниво. Внимавай. Има дупки. Написал съм И, А, М. Що съм много бързо пише. Айде сега, тук е още един чекпоинт. За всеки случай. Така. Да, ти е фасул. Да, аз съм направил фасул нещо. И виж, бе, то какво е ти? Аз направих много лесно нещо. Аз ще ни падна. Джъмп. Хора, просто ти деца направил се е лесно. Ема само, че падна. И трябва да го минавам наново. И що? Ще ти един малко. Ние наистина трябва да сложим чекпоинт. Готово. Ми пука торчове, морчове. Да, голяма асансьор. Добре, повече няма чекпоинт. Защото доста проблеми има тук. Еми да, тук е имало чекпоинт, аз и си слагам чекпоинт. Бачи. Даниеле, напълно съм си забрал мапа. Че аз още ми е тук гравил. Пръст. Аре. То няма да са... Да! Кво е ти, бе? Кво е ти? Бати. Кво е ти? Не мога да разбера. Хора, пишете в коментар, ако разбирате на те стъпите неща. Докато ми падне... О, ще щупа! Хора, днес напишете в коментар и мога да разберат и нещо. Затова читвам, нарочно много, доста промени. О! Че се казва... Сървър... Как се казва? Левела. Той се казва Нов свят. Jump. Бати, бе. Не мога да мина едно нещо, бе. Ники, О! че се казва Нов свят. Jump. Да, точно ти се казва то. Нов свят. Jump. Да, добре. Ма иначе написах Нико. Аре, сега тук се щупим той, че... Съжалявам на себе си.
Jump. Добре, това значи, че мога това. Да, бе, какво е ти? Написах гаме моде. Излизам от списъка. Аз всеки път И това ми обяснете в коментар, бати бъгавото. Аз ще ползвам така. Аре, ще се занимавам аз с някакви неща. Хора, наистина читвам, защото доста неща не съм сложил от и нещо. И затова джампам. Затова читвам. И това е на Дания сестричката. И стигнах до не знам кое ниво. Стигнах до трето ниво с лава. Дани започва лавата. Хора, това е на Дания сестричката. Дани, гледай! Татара. О, има меч. Дани, почти минах джампа. Аз съм бъдна. Какво? Дани! Познай! Дани, познай! Минах джампа. Хора, това беше лесен джамп. Сега чете. Сега се трябва да чете. Това не се вижда. Я да щупим и ти болче. Но я се ползвам креатив, защото написано. Така. Добре, тук трябва внимаваме. Ще сложим и тук. Добре. Хора, доста неща. Добре. Добре. Поздравления. Ти мина джампа. Вишка има от честа. Добре. Дани, виж кой има! Диаманти! Я имам третото. TNT да го сложи пред теб. О, добре. Тай със Сани голяма експлозия. Където ми падне слагам. Дани, приготви се. Джампа, моя джамп е добре. Хора, се спусна гаме мода за края. Добре, благодаря, че гледахте този клип и този джамп. Абонирайте се, станете им приятел, ако искате. Ще добавя този човек, дето говоря с мен. Ой, хора, вижте, там пише Нико, сестричката на Даниела и Ники. Пък аз съм Ники. Сестричка, как се казва? Никол. Я служи, нали на Никол? Служи Ай. Николай. Нали знаеш училище Никола Икономов? Добре, нали знаеш училище Никола Икономов? Да. Никола, я служи и кратко. Икономов. Николай Икономов. Ако сложиш и кратко, става Николай Икономов.
И това беше за днес. И чао. Бом, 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 бом. Където и да спирам клипа.